Имам въпрос към теб. Веднъж на 10 години позволено ли да се изневеря? Веднъж на 10 години? Да, това нормално ли е според теб? Само веднъж на 10 години? Да. Не, май трябва всеки месец или? Добре, благодаря. Я ми го вкарай. Така? Без да клякаш. Хайде, завържи ги. Каза да ги прибера? Не, не, казах да ги завържеш. И ще ти кажа какво са измислили мъжете. Какво си? Не, не работа, ще те плясна, Дани! Виж ми лича, жена! Клекнал ли съм? Ще те убия. Клекнал ли съм, питам? Ще те отрепа. Клекнал ли съм? Ще те убия. Клекнал ли съм? Ще те отрепа. Чат, истински мъже. Истински мъже. Имам един много важен въпрос, екзистенциален. Кое е това живото? Чеченеца! Значи дай помръчи. Е, ужас, не дай. Ще се удариш някъде. Най-де-де! Кое е това живото? Брат, мъжете, детствените, братле, толкова пълно са гледали, братле, че вие не мога ги фанете, че са детствени, бе. Мама ви дева. Вие не имате акъла да ги фанете, братле, дали знаете или не знаят какво прави, братле. Стига да е малко по-надъхан, братле, че ви пръсне путката. Ти лут ли си? Ще свърши у вас, нема ви каже, братле, и като му е първия път, нема и да му спадне и ще положи ви чука, братле. И ще ви чука 2 часа, той ще свърши три пъти вътре, братле. Ами това е, че ако сега питаме колко бройки имате, вероятно са да изложите много голяма. И защо? Защо е това? Трябва това да допускваш? Аз не мога да разбера. Добре. Защо трябва да лъжим? Защо? Защото на мъжете ни е приятно да седнем някъде на кафе с вас, братле, и някой от другата маса да каже: Ей, брат, добре си, тя тая е добра, брат. И ти да му кажеш какво? Ей, брат, ево, да, мерси. Ако те питам колко бройки имаш. Много те обичам, чао, чао. А ти не ме обичаш, бе? Не, бе, аре, макси се, бе. Кере, антимахала. Всеки момент. Просто го вземи с ръка. Почти. Шмако го. First try. Друг? Друг е та. Смолкнат съм. Стой малко. Я се сунам. Изчакай малко. На кола или на турби? Ело. Йоно Василевски, бе, ей, турки. One versus one million he make you hurting. Gavrius, this guy legendary making. Какъв е то кринч сучер, бе, брат? What the fuck е това? Топ G, братле! Може да носиш сучер топ G, бе, копеля! Кво ти има, бе, брат? A few moments later. На зенката мърч ли? А ти не ме обичаш, бе? Да! Маля, момче, такова настъпа жаба, бе! Раше, ага... Аааа! Оттегав, брат. Реално, най-добрият пикъп лайн е да отиш да кажеш аз съм милионер и да не я излъжеш, нали, просто, а днес са да си милионери. Това е, брат, няма по-добър пикъп лайн от това. Милиардер единствено, примерно. Ако можеш да убиеш с оргазъм, направи го с миризма. Еми, затова се намирате сериозна приятелка, спираш си, миеш краката, братле, затваряш и главата под завивките и буквално след точно 10 минути вече е безтегловност. Има правиш каквото искаш с нея. Тръст ми, I'm a professional. Easy clap. Със затворен газ, братле. Това не ми харесва. Това няма да заради. 30 минути не мога да вляза. УС! УС МАФИЯ! Я ще бе! Жив съм, бе! УС МАФИЯ! Достатъчно добре да се... О! Не да видя ли този, бе? Това беше най-съвършеният завой, взима някой в GTA. Да го духат бедните. Напред, назад. Ох, той е затвор. Скачайте в поп. Ай, не скачай от колата. Нямах това предвид.
още по-впечатляващо. Шери, ти си пълен. Уважаеми дами и господа, мир на праха му. Само това ще ви покажа. А мир на праха на този клетник. Всичките му близки хора, с целия кеф, който си направи да му отиде в освидетелстване на страшно страдание. Амин. Горе на хотела на последния етаж се намира Джанам. Джанам. И в Джанам вече ще те пуснат. Гарантирам ти. Джанам е много яко. Джанам е много яко. В Джанам съм ходил и много ми хареса. Това са ти трите дискотеки, които трябва да знаеш в София. Важното е да не ходи в Плаза Илюжен и Ексе. Значи, ако една жена ходи в Ексе, не бих си сложил хуя в нея никога. То преход е много тегъв, когато си пиян на 8 декември. Този преход винаги е тегъв, когато си пиян. Всичко какво се случва, нали? И в един момент тя ми вика, ама нали щеш да бъдеш нежен? Аз се опитам да я обясня, че няма как да бъдеш нежен с нея, защото... We don't have the capacity. We don't have the capacity. В смисъл, брадър, ця, нали, не съм черен, I'm sorry, we just need the capacity. В смисъл, бях на 110%, брат, айде с Козлодой. В смисъл, той 1,60-80 кг, знаеш за какво става проза? В смисъл, аз по геометрия не бях добре, обаче не си носех транспортир. В смисъл, то положението беше майко мила. Бях като стратега от мировяне, разбираш, бях като някой такъв naval officer, който планира ъгъл за атака, разбираш, беше много тежко. Добре! Кафето е при фаер отвътре, е! Бахтите синга малмено, е! Шибате синга, е! Какво е това, е? На моя кран не беше влязал вътре дори, е! Чакай, бе, Пенчев! Чакай, бе, Пенчев! Чакай! Пенчев, ела тука! Няма да правиш такива глупости. Ела тука. Ела, Пенчев. Ела тука, ела. Ала, я бягал тука, лайно. Какво правиш, бе, путка? Не, бе! Не, бе, то отвътре ми идва, разреши. Пате с кола. Крагнах идея. Къде е он? Мъртъв ли е? Колби! Икона прави! Икона прави! И фъс, фъс и айде! Бягай да не дойде големият гуцумецанин! Братле, какво ме питаш тъпи работи? Напред си един студен душ, това не бъде под къде, аз знам. Нали няма да умре от студения душ, Лебронка? Брат, това е студена вода, как ще умреш? Ти ли нормален ли си? Гайс, трябва да сло някаква тениска на газа. Това звучи много странно. Много е гаун да са поти газа на тия. Но това е колело, което е направило инерция, смятам, че първо. Точно, колело, което е направило ерекция, което не е направило инерция преди ерекция, как? Брат, дядо ти, legit, се е бил. Брат, дядо ти буквално се е бил. Слощ. На 18, сигурно. А ти на 18 гледаш порно, брат, ме. Нюф. Брат, тази, що е в някаква маза. И що от друса. Що мяса на плъх. Брат, това няма гледам на стрим. No shot да го гледам това на стрим, между другото. No shot да си гледам тихи работа на стрим. Не, не, не. Брат, какво гледате как някакво младо момиче човек се друса? И това ви е забавно или нещо от този сорт човек? Това е най-дегенериращо нещо, което може да види. Това е отвратително човек. Представете си, че вие сте и баща на това момиче и това е дъщеря ви човек. Вие сте просто супер лузъри в чата човек, повечето които ви е смешно е това нещо човек. Disgusting, наистина отвратително. Това е нечия дъщеря човек. Представяш си между това да е твоята дъщеря. Представяш си, това е твоята дъщеря и да виж човек как се друса с балони и припада, докато те гледат някакви мъже човек и чикиджи и всякакви тапанари в чата човек. Къде са и родителите? Защо е в някакъв кенеф? Защо друсаш в кенефа? На колко е тая? Само се кръсти. Не съм набожен човек, но се кръсти от време на време така човек да просто такива неща. Наистина, Бог да има на помощ, ако има такъв. Защото това е disgusting пример за хората, които я гледат, друг, което. Трябва да е банабъл, ти взимаш наркотици на стрим, буквално. Райски газ, даже не знам дали е легален, май не. Ама, просто трябва да е банна човек. Баннаха, дали бе?
О, те наистина май се е банали, джис. И видявам заслужно тя какво очаква. Аз се покръстих за нея и Господ я спаси от това да се излага допълнително. Зелено не ме лови светофара. Стиста карам, с една ръка ги барам. Пускам и мухата, тя ми скача като жаба. А какво стана, изяде ми банана. Нашият добър и перве. Та, като я е беш, не се чува. А се чува е така.